Нещо ли ще от втората доза, ще ти бъде поставена на 17 февруари. Имате. Мирам си го взех сама, защото не искам повече така притеснения, които се натрупват. Всички виждаме какво става по света и вярвам в медицината. Смятам, че това е единственият път и шанс наш, за да предотвратим този вирус. Правилно разрешение. Без да замислям да. Единствено правилно е така.